Ами всички правят подкасти, що да не направя и аз един подкаст. Искам да кажа, преди 10 дена убийствени наводнения в Валенсия, жестоки наводнения в Париж. Сега не знам точно дали преди 10 или преди колко дена, но горе-долу. Питам се дали Бог не се сърди на човечеството за всичката лошотия, гадория, която излъчва, наситена с негативизъм, с егоизъм, с простотия, с загледаност само и единствено в себе си и в нищо друго, с алчност. Дали природата не отвръща на тези много негативни вибрации с някакво наказание? Дали наводнението не е наказание, дали не е предизвестие за нещо по-лошо в Западна Европа? То в крайна сметка всеки изхожда от себе си и всеки се грижи за себе си, но има и някои неща, които са общи. Общото нещо е природата, общото нещо е психоклимата в един град, в една държава, в едно общество. Това са общи неща, които влияят на всеки един по-отделно. Колкото и да е самостоятелен човек, всеки е зависим по някакъв начин и от някои други, било то хора, било то доставчици на услуги, на продукти, като фирми, било то от климат, от условия на живот, природа. Просто хора, призовавам ви малко да се смирите, да си стоплите душичките и да сте не само много печени, умни, нахакани и успешни, а и да сте мъничко по-добри. Защото тук не са нещата като на футболен матч. Единият отбор печели, феновете изпочупат пейките и това е всичко. Тук става дума за психическото и физическото оцеляване и здраве. Иначе аз някакви драматични проблеми лично нямам. На разположение съм на всеки, който ме потърси. Но в някои неща има такива по-тънки, по-финни връзки от тези, които се виждат директно с просто око неща. Бъдете себе си и бъдете по-добри. Това ви казвам. И ако на времето аз много съм ценял ума, интелекта, умните, мислещите хора, към днешна дата това също е така в някаква голяма степен, но към днешна дата аз повече ценя добронамереността, отколкото много високия интелект. Бъдете здрави и до нови срещи. Чао!